Да. Скъпи приятели, взех от клиента една перална горение WA22S модел. Значи клиента взимам пералната от него, като тя има проблем с програматора. Ще извинявате за момент да пренеса това. Значи програматорът е ето го тук. Това е програматора. Клиентът ми дава програматор, в който жиците беха разкачени. Аз пускам пералната. Сега ще я пусна, скъпи приятели. Ще пусна пералната. Да, за да ви покажа нещо, което много странно се получава. Значи аз съм махнал, това е блокировъчният ключ. Махнал съм го, защото тя пералната така и не тръгва. Когато не тръгва пералната, не дава никакви принципи. Това значи, че е възможно да е преван блокировъчния ключ. Да, ама аз замервам блокировъчния ключ, който той трябва да ми работи естествено на 200 волта. И няма ги тия волтажи, ето сега включваме пералната, но казвам. Да, натискаме, спираме си програма, натискаме един път, тя ще работи близо 1 час, натискаме още един път, би трябвало да тръгне, но тя отпада в програмите. Това значи, че пералната не работи без блокировъчния ключ. Тоест, когато замервам тези жици, които влизат в блокировъчния ключ. Сега ще ви покажем. Ще пуснем цвета. Точно така. Така, черната ни е фаза. Трябва, приятели, като работите, да знаете какво правите, защото това не се препоръчва. Това само го правят специалисти и колеги, които разбират. Така, сега ще ви покажем, ето, скъпи приятели, замервам колко волта достига от тази перална. Натискаме, ето вижте, тази перална няма ги волтажите. Стартираме, да кажем, да тръгне, за да няма ги волтажите. Това перална липсват токове, за което съжалявам, много клиента трябва да се работи по платката. Сега ще изключим. Колега, бихте ли изключили отзад? Сега ще ви покажа платката. Само ще следна да си улесня работата. Ето я платката. Тя се откача много лесно отзад. Пак повтарям, не го прави това, че това трябва да го прави специалист. Колега, така. Ето я платката, ето го, тук е блокировъчния ключ, който се захранва към платката, ето го кабела черен и лав и бял, ето го и тук. Значи ние имаме резистор, транзистор, трак и още един резистор, който той не ми отчита. Аз като замервам трака, сега ще ви покажа, скъпи приятели, качваме внимателно. Трябва да сте много внимателни, защото все пак е платчица и не би трябвало да се гапнете с нея. Така, ето го, тук е блокировката. Сега ще замеря, ако работи тряка, той отпушва и запушва. Тряка е съвкупност от диоди. Диодът работи на принципът в една посока. Той само отпушва. Значи на тряка, когато подам на база, той е с 3 кръчета и говорим за
база, емитор и колектор. Значи, когато дадем базата, един път ще преведе токчета и един път от пуш ще даде ток до тук. Т.е. в тази база трябва има ток от тук и тук, т.е. подавам ток тук и вече трябва да пуши ток тук. Ако го няма това нещо, значи, както съм ви казал, трябва да се смени. Така, ето, даже тук имаме нещо черно. Ето и тук това е черно, вижте. Значи тази пералня е имал проблем. И сега замерваме, ето, пипаме средната жица. Пипаме и тая. И би трябвало да покажем мотицепа. Не. Въртим отсам. Не. Това транзисторче не работи. Нищо. Значи така правим. Открихме проблема. Значи, приятели, понеделник, живи и здрави, отивам, взимам частта и се надяваме пералната ще тръгне. Естествено ще има втори епизод, да покажем как работи пералната. Това от мене. Всичко хубаво. Телефона ще ни бъде изписан отдолу. Ако нещо имате нужда, обадете се, отговаряме от понеделник до неделя.